Хей, Ян, някога чувал ли си за рефлексивни местоимения? Да, Роузи, чувал съм. Това са вид местоимения, при които действието, извършено от подлога, се връща обратно към него. Наричат се още възвратни местоимения. Да, точно за тях говоря. Те са особено важни за ясната комуникация, нали така? Абсолютно си права. Възвратните местоимения завършват на наставките self за единствено число или selves за множествено число. Можеш ли да ми дадеш пример? И какво точно означава действието от подлога да се връща обратно към него? Разбира се, сега ще ти обясня. В изречението I cut myself while shaving, порязах се докато се бръсна, имаме възвратното местоимение myself. Казваме, че действието се връща обратно към подлога, защото аз съм този, който порязва, но не порязвам някой друг, а себе си. Или пък в изречението They made themselves breakfast this morning, те се приготвиха закуска тази сутрин, те са тези, които извършват действието, защото те приготвят закуска, но го правят за себе си. И тъй като те е в множествено число, използваме наставката selves. Ако кажем themselves, това би било грешно. Разбирам. Значи този, който извършва действието, е също така и получателят, т.е. обекта на действието. Много добре, Роузи. Виж колко различни биха били двете изречения, които дадохме за пример, ако не ги използваме с възвратни местоимения. I cut Billy while shaving his head. Порязах Били докато бръснех главата му. They made me breakfast this morning. Те ми приготвиха закуска тази сутрин. И в двете изречения подлога е различен от получателя на действието. В първия случай вече не порязвам себе си, а Били. А във второто изречение те не са приготвили закуска на себе си, а на мен. Еха, не се бях замислила за това. Благодаря ти, че ми обясни рефлексивните местоимения, Ян. Няма проблем, Роузи. Радвам се, че успях да помогна. Довиждане от нас и до следващия път!